прави гласуване и гласове. Статистиците събират пари за бедните и дават след това. Бедните и болните. За разбиране внимание. За разбиране внимание за различни хора. Аз се занимавам с статистика. Още от вчера. Статистиката е много, която събира и обобщава данните на хората. Малката кошница има всичко това, което ни е най-важно. Храна, вода и дом. В голямата кошница за големите хора има тяхните по-неважни неща, които са телефони, електроника, телевизори и всякакви други неща. Например, мотори. Също в голямата кошница има вредни неща, които не са хубави за родителите. Например, телефони, таблети, компютъри и още други неща. И също голямата кошница на родителите има цигари и алкохол. Голямата кошница на малките и на големите има вредна храна. Когато в магазините услугите започват да поскъпват и това обеднява вода. Ако вчера една ябълка струва 5 лева, ние можем да си я купим, а днес струва 7 лева, ние не можем да си я купим, защото имаме само 5 лева. Значи цената се е вдигнала, а нашите пари се обезценяват. Инфлация е поскъпването на цените в България. Хляба се увеличава с повече пари нагоре и по-малко хора могат да си го позволят. Супер силата на статистиката е, че тя участва в много науки, като медицината, икономиката, математиката и също, че с нея може да узнаем света по-добре. Статистиката помага да избираме правилните решения и да направи живота на хората по-лесен и по-добър. Статистиците могат да подбират информация и да я дават на обществото на цяла България, целия свят, като тя не е, например, грешна информация, а е съвсем вярна информация, която е наистина в лицето от реалното случка или място. Здраве, щастие и децата, които са болни, да успеят да оздравят. Да прекарат един чудесен ден. Да са радостни и щастливи и също да не искат всичко, а все пак да се радват на това, което имат. На 1 юни да отидем на сладкарница и да ядем там сладки торти.